Алекс, обясни твоя екип сега. Какъв си ти? Зоро. Пък кажи, кое какво е? Металото, очилата и маската. Я свали си очилата да видим маската. Много страхотна маска. А защо имаш каска? Ами, Зоро кара мотор. Има маска, каска, шапка. Аха. Трябва да намерим шапката. А това в ръката какво е? Ган. А това, което е в панталона забито? Sword. Окей. И това е неговия зитинг. Окей. Коя дата е днес? Юни 22 2012 година, 2 дни преди Тони да стане на 1 година. Аз съм Зоро и Тони кара коня. Тони се качи на конята си.